Всичко от Gamebox. Съжалявам, че съм правил толкова много пъти клипчета. Сменям си канала и имам знае. Тази кутия. От това. Пухти. Вижте го. Зайчето ми вчера. Вижте колко е красиво. Реставрацията протича от 1998 до 2000 година. Тогава осветена от новата Зайо! Зайо! Ще влиза в клетката, дано да не ме види. Зайо, виж кой имам тук. Като ще го да. И има сини очи. И тук са малко. Синьочко. Синьочко. Виждате ли? Да, съжалявам, съжалявам, че съм правил нещо толкова много време клипчета. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесайте и моля, абонирайте се за канала. И това беше всичко от мен. И смисъл и сменям името. Това пак ще го кръстя смешни шегички, обаче не че се казва. Да, просто напишете канала Даниел Димитров. И това беше всичко от мен. И чао! Заедно кажи чао!